Learning Caps е една веб платформа, която представлява един набор от инструменти за създаване на обучаващи материали. С тях се работи изключително лесно, като желанието на създателите е било да направят множество шаблони, които лесно вие да адаптирате за собствената си педагогическа практика. Можете да се запознаете с предложените шаблони без никаква регистрация, но за да направите свое приложение, създадено от вас, ще трябва да се регистрирате. Сайта има интерфейси на български език. Платформата е лесна за използване. Инструментите могат да бъдат избирани, те са подредени в категории. Както виждате, има възможност и за работа с мобилни телефони. Платформата напомня на YouTube. При него потребителят създава учебен модул в YouTube клип и го представя за ползване. Предимството на Learning Apps е, че можеш да вземеш готов шаблон и да го приспособиш за своите нужди. Готовите модули или упражнения могат да се решават в часа на голям екран от мултимедия, от целия клас или самостоятелно с телефоните или някакво друго мобилно устройство. Накрая, за да се затвърди наученото, упражненията могат да се решават вкъщи, защото всичко е в интернет сега. При липса на компютърна зала е възможно използването на една или няколко безжични мишки, които са свързани с USB хъб към лаптоп или към мултимедия. Различните инструменти, предоставени от платформата, са подредени по предметни области и по класове, което я прави за използване още по-лесна. Работата с платформата дава много предимства в сравнение с хартийния вариант. Така, например, учениците могат да продължат да работят с упражненията си вкъщи, а по време на час пък вие можете да използвате различни устройства и носители, като смартфони, бели дъски и други. Можете да използвате упражнения, създадени от други, да създавате ваши и да ги споделяте по различни начини. Ето един пример за използване на упражнение, създадено от Румяна Бачварова. След като сме го избрали, ние започваме да го тестваме както работи. Ако сме удовлетворени, ние можем да го съхраним в моите приложения. Ако решим, можем да го модифицираме, можем да получим линк за него, QR код или пък да го вградиме в нашия сайт. Начинът за работа за изготвяне на упражнение е следният. Задаваме най-напред постановка на задачата, след това описваме съответните въпроси, отговори, елементи, групи. Можем да добавим нови неща и да ги изтрием. Самите елементи може да са във вид на текст, може да са изображение, видео, аудио, което прави платформата много интерактивна. А въпросите и грешните отговори се обграждат с скобички, тиренца или по друг начин. Редакцията е възможна във всеки един момент. Можете да давате последователността за показване на елементите или да обяснявате или да давате допълнителна информация, когато ученикът е решил заданието. В крайния вариант можете да добавите помощ и подсказки, за да можете да подпомогнете ученика при работа. Лесно и забавно, нали? След като сте завършили продукта си, вие получавате линк, който можете да разпространявате по различни начини, да го пращате директно, да го прикачате в меню, в сайта или да го сложите в презентация. Можете да го използвате като вгранен обект в блог или различните инструменти или
Упражнения, както е прието да казваме ние, са в определени категории, са подходящи за определени предмети. Така, например, инструмента за маркиране на думи в текстове е особено подходящ за езиково обучение. Съвпадащите двойки, текст с пропуски са подходящи за обучението по чужд език. Подреждане на елементи и кръстословици, пак за езиково обучение, разпознаване на изображение или къде е това по география, числовата линия, бесеницата са подходящи по история, групиране и класификация, групиране в пъзъл по химия, физика и биология и такива, като простото групиране и задачите с текст, те са подходящи за всяка една учебна дисциплина. А възможността за вод, онлайн вод, пък прави много атрактивно обучението и вълнуващо сред учащите. Вие можете да създавате класна стая, както по класове, така и по предмети. Можете да създавате и управлявате профили на вашите ученици. За всеки един ученик вие получавате парола и потребителско име. Ученикът влиза в платформата и вижда кой е неговия учител и какво е подготвил той за него. Решава упражненията и ги предава за оценка. В акаунта ученика вижда отметнати упражненията, които е решил, а в учителския акаунт пък са видими имената на учениците, решили упражненията. Работейки с платформата, ние правим учениците като активни участници в обучението и в класната стая, и у дома. И всичко това е напълно безплатно, адаптирано на български език и лесно за изпълнение. Приятна работа!